Здравейте, аз съм Limbers Editor. Сега ще правим клип на Happy Wheels. Дано ви хареса. Така. I'm sorry, but there's nothing we can do. Fuck you, bitch. Така, потегляме. Тия работи тук трябва да ги прескочим някак. Аре, майко, паднам шапката. Дайте, сега няма да дам да ме пусти. Никога, пуснете ме. Никога. Айскок. Аре, бе. Падаме във времето. Откръши ми се ръката. Какви са тези лудости? Има изяден динозавър. Дами и господа, много опасен, защото умрел. Глей си работата. Къси ти, бе. Така. Това е Джони. И го погълна. Такъв. Тук не ма се пребеме, затова отиваме на тук. Така. От тук. И се удавяме. О, тялото ми замръзна. Чупи. Оставям акробат тук, така че някакъв бухал бутнах. И така, айде виеме. Айде, ще му око, дева. Хайя, атка. Ха-ха. Стой. Атка, дай. Атака. Така, газиме старци. То го набодохме в главата. О, не бягай. Аз печеля. Ура! То подиве и ми откина ръцете. Добре. Време е за Crime City. Направен от няколко. И така. What the fuck is this? Стой. Аре. Ма не мога да дадеме гъста. Една нещо. Айде бе. Така. Та улица доста крива. Си чупим BMW-то. Ох. Добре. Така. Сега. Оо, тялото ми се обърна. Умри бе. То няма да стреля. Той е добро намерен. А ни то пистолет бе. Така. Оу. Кина ми се главата. Не знам къде отивам. Ама си пуснах нитрото. Аре. Добре, това ме не пуска. Така че другото ще пробвам. Могат се и бля. Така. Тук има весели игри. Тук си играй аз. О, мри бе, копле. Така. Оу, мани си кръжавите ръце. Моят герой умри. Така. Какъв хубав танцор. Хвърляйте с домати по него. Нещо живо от този храст. Минахме го. Оу, главата му падна. А тая го снимах. Какъв добър човек. Клоуне. Ще изпраща към главата. Гледайте. Паум. Ем главата. Мога да скочим връз нея. А така. Ем мозъка и такива глупости тук. Къде не знам тия части какви са. Гадно вече. Аре.
малко стълбище рипаме. Така. А, не, майко. Майко. Чай малко гимнастика. Така. Едно. Няма да ревем. Се стегна и ще гребем с това нещо. Айде, айде назад. Айде, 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 айде. Стойте. Дай си ми го. Дай го, дай го, дай го. Дай пак. Ай пак. Дай ми го. Дай ми го. Дай ми го. Така, давам му 5 звезди. Ще играме те това. Ай, я. Това гадно. Така, ще го минем набързо. Тия са олигофрени. Майко. Къде фръкнах аз? Не знам. Така. Комбайн. Тъпълта. Жив съм! Не! Оу! Каква гадна загуба. Така, правам, първо ще покам нивата. То ми е любим игър. Покемон! Оу! Аз съм Пикачу. Оу, Пикачу, какво правиш тук? Много си ядосан си. Не ми пука. Но татко, ние не трябва да бъдем тук. Защо, сине? Защото той ни размаза главата. Па, той е добър. Мъквай, сине. За какво се е заврел мене така? Ай, някакво котен бей си играй там. Ай, сине! О, дари! Помни ми! Сега трябва да го мина. Бързо, бързо. А така, че там има експлозии. Ще носим винаги частите от тебе. Е така, имам кръченца, които стърчат. Ети едни от моите. Че... Ай-я, бей-бей. Финала. Опа, падна ми друга търка. Ще правим баланс. Така, така, така. Така. Ой, не тука, не тука, не тука. Не. Дайте пак. Това ниво е интересно. Трябва да го минем. Татко, пак ли ние? Буквай, сина. И така. Побързата процедура. Не. А така, то ни е размаза. Ние сме живи, не се хили. Сине, ще трябва да те пожертвам. Така, скачаме доле. Ще влезнах тук. Гадна. Я съм тесто, се превключиме. Паднахме някъде. Друго ниво. Да, виеме някой е по-интересно. Де това, BM Higgs Park. Много добро. Айде, сине, ние сме тука. Татко, трябва да внимаваш. Покви, сине. Аз съм добър и ще покараме на задната гума, гледай. Аре. Татко, ще паднеме доле. Не, няма да паднеме. Давай. Добре, татко.
е някой пише, не ми пука. Ще му изпаднат краката на то още толкова въртене. Татко, не ме изпускай. Няма. Ха-ха-ха. Шегувам се. Така, задно салто. Да се да ударим о стената. Я! А, главата как ми се набоде. О. Играме. Това, Happy Wheels Future. Тези хора са ненормални. Така че, не сме от тук, отдолу. А, сине, откъде дойде? Бягай! Оу! Това гадно вече, спайк дроп. Тук, да внимаваме. Оу! Аха! Това преебавам тук. Аре, с един крак ще му успееш, ура! И така, епик джомп. What the fuck? What the fuck? Аха! Как му са да умреш? Дай си ми кръка. Е, умрех. Добре. Е, още едно да играме. Лимбо. О, какво е това дете? О! А така, кръка ми е увисно. Ай, меч и капан. Някакви паяци, кръченца, не знам какво са. Тук се направо. Отиваме. Ура! Минахме го. Рейд 5. Окей. Велик се е работил. Добре, това беше от мене. Ще правим още един епизод на това. Е, тук ми не да. И така, ай, чао от мене. Се видим. Take you home.